Здравейте хора, извинявам се, че от много време не съм снимал, но просто забравям от време на време да стримвам и да снимам YouTube видео. И ще покажа вече на Bloxfruits кой левел съм. Ето, както можете да видите, 594 000 пари, 1223 левел, 356805 и 2235 Energy. И сега ще ви покажа и другите. Мелето ми е на 378, Дефенса 642, Слорда 478, а Гъна 218, а Блоксфрута 1940. Надявам се това видео да ви хареса и лайкнете това видео. И се абонирайте!